Всички сенки се разпръскват, душите изгряват в светлина. Пречистени са, новородени, дишат дълбоко свобода. Любовта ги залива отвътре. Изворът е отприщен, потокът е мощен и постоянен. Изчиства и зарежда с Божията благодат. Издигане и избавление. Толкова дълго в тъма. Спящото се събужда сега. И по-силно от всякога. Решително, набрало сила. Иска висшето да изрази и да излети на тези честоти, откъдето никой никога не може да ни принизи. И в Божиите обятия отворени, сгушваме се, дълго жадували, заедно в съня си бленували, любовта си даряваме в дела.